2025 година ни напомня, че напредъкът не е даденост, а резултат на отношение към професията на лечителя, към екипа и към хората, които ни се доверяват. Беше силна година и трудна, но точно в комбинацията е смисълът. Благодарим ви за доверието и че сте част от нашия път. Ценим истински грижата за всеки пациент, всяко сътрудничество и всяка споделена стъпка напред. През изминалата година отворихме 2 нови клиники, за да сме по-близо до хората. Звучи просто, но за това стои огромно усилие. Хората идват с различни очаквания, но всички търсят едно – стабилност, на която могат да разчитат. А нашата задача е една – да им дадем спокойствие и реална резултатна грижа. При нас идват и пациенти със сложни клинични случаи, с техните притеснения, с въпросите си. Но заедно за поредна година успяваме да върнем спокойствието в ежедневието им. Независимо кой е, пациентът има нужда от яснота, уважение и професионално отношение. Това е основата на добрата медицина. Стандартите не са обещания, те са навики. И 2025 ни показа точно това, че качеството се поддържа с екип, с постоянство, с отдаденост и грижа към детайла. Благодарим ви за доверието, за споделените моменти и за това, че вървим напред заедно. Пожелаваме ви светли празници и здрава, спокойна и усмихната 2026 година.